Здравейте! Витуа е българска семейна компания с богат опит в отглеждането на етерично-маслени култури и билки. Вдъхновени от силата на природата, компанията разработва серия продукти, които са 100% натурални. Фокусираме се върху продуктите, направени с много любов и прецизност. Жизнена защита, домашен комфорт, мъжко здраве, женско здраве и красота, здрави стави, спокойствие и сън. В производството им се използва иновативна технология, наречена свръхкритична екстракция. Този метод запазва всички полезни вещества, извлечени от билките, и гарантира уникалната чистота на продукта. Компанията разработва различни формули на предлаганите продукти. Представям ви серията течни хранителни добавки: релакс и спокойствие, здрав черен дроб, здрава простата, мъжка сила. Продуктите се предлагат в бутилка и луксозна опаковка. Приемат се леко с капки в любимия сок или чай. Всичко това е направено с помощта на рецепти, разработени от водещи български професори и специалисти в областта на хранителните добавки. Хранителните добавки, които Витуа ви предлага, са създадени единствено с грижа и отговорност към вас, вашето здраве, за един пълноценен и хармоничен живот.